Здравейте хора, вие сте отново в моя канал. Аз съм Зорница. Това е телефона, не е канал. И стига. И в днешното ни видео с Дара, моята приятелка ще го разхожда. Ето я. Ще разхожда. Ето тук цялата дружина. Тук и там. Ето ги. Трябва да тичам след тях. Знаеш. Само моста. И ето Дара. Аз трябва да снимам, защото искам много моята приятелка да разхожда. Ама е моето куче. Ето я. Кажи здрасти, Али. Здрасти! Здравейте се казва. Не здрасти, кота. Дядо ми. Ето ги. Ето ги заедно как тичат. Не знам защо така. Дара. Ето е Дара. Ето е приятелката ми. Добър ден. Добър ден на всички. Това е в лебеда, хора. Да. Това е лебеда. Айде. Ето, да знаете, че това е моето куче. Ама сега трябва аз да снимам, защото хора... Абе, трябва да се дръпне Дара. Знаеш как се дръпне? Аз пък Дара, Али. Ти трябва да гледаш къде ми е раната, да не ме удари. Пусни я малко, да пусни Али. Али! Стига да, това е моето куче.